Здравейте хора, съм Напорт и добре дошли в следващия епизод на Clash of Clans. И днес, както виждате, съм малко по-апнат. Да, тук дадох 2 джема за ития да се правят, защото просто ме изнервиха. Както и да, в момента си правя Танхал левел 3 и барака левел 3. Втората барака да ми е левел 3. За да имам 2 бараки с гиганти. Да, на Танхал левел 3 чак ще мога да си правя оградите камъни. Да ми втори левел. И след 49 минути ще ми се направят бараката. И в момента ще ходя да атаквам някой. Чайте малко. Мога да атакна гоблини. Не мисля, че ще бъде трудно. Готово. Даже можех и да не си ги дам целите. Всичките. Както виждате, нищо не е умрял. Според мен мислех, че с 10 барбара може да редна цялото. Окей, перфект. Не печеля купи, което е малко гадно. Нищо. Печеля елексири такова. Добре. Искам само да видя гоблините какви са. Това са ли да... Не, няма да рейдам с арчери, защото се стъпи. Ще рейдна... Добре, с арчери. Не, всъщност няма да съм с арчери, тъй като... Да, сега джема, просто... Да. За последен път. В момента всъщност вървят 20 един за друг. Просто не се виждат, защото вървят по един същ темп. Ето, сега са тук 10 на 10. Ето пак. Гледайте колко много стават. Много обичам и така. Не благодаря, не ме кефиш. Заслужава ли си да пробваме? Мисля, че я пусна тук 15 барбериана на такова. Добре, може да не пускам чак толкова. И сега, тук всичко друго. Опа, не, пак ти тъпите барбериани майна. Много добре, пацани. Не пък, че ще рейджина. Така, мортара го няма вече. Спокойно. Без мортара живота е по-лесен. Да, ама сега са умни да... Да, не успея да ги рейдна, трудно. Те станаха 4. Добре, защо гигантите са толкова много опи? С една барака не мога да рейдам. Трябва да дигна Танхал лева. Последен опит. Окей. Танка. Мисля, че ако направя следното. Така. Двата да се стрелят. Ето Кенана. Да, още ли. Сега би трябвало да се насочат към Кенана. Би трябвало само. Да, насочих се към Кенана. Поне някой да. Рейдвам го. Това правя. Шит, май не го правя. Правя го. Не го правя. Не знам. Правя го. Никакъв шанс да не го направя. Има шанс да не го направя. Правя го! Фък! То взех. Си бъз, мале.
Остана една плюнка. Oh my fucking god. Добре, как се... О май гад, бе, остана съвсем малко живот. Ради Натан Халев от Ретис да имам още един арми кемп и да атакувам с 8 гиганта. Което е окей. И мене хора, връщам се, когато тази тъпа барака... А когато имам свободен билдър, да видим какво ще правим тогава. Оп. Така. Има и нещо ново в шопа. За какво ми са торчове? Торчат. Добре, ще си купа един, ама... Не знам само дали... Какво го сложа тука? Не, за кого ми беше този торч? Не ми трябва. Окей, да, връщаме се, когато имам свободен билдър. Отново съм тук. Така, хора, отново съм тук и се трябва само да се наместя микрофона. Така. Малето стол. Както и да. Ако днеска заредиш, е добре да. Аре зареди. Така, си вземем елексира. Та бараката ми се е апгрейднала на левел 3. Но мен ми е на фул чудото. Ще рейд на гоблини. Между другото... Какво? Шегуваш ли са? То тук нямаме време, така че не пречи. Окей, чайте само да намаля, че... Така. Окей, тук може да си чакам цял ден. Но тъпто е, че няма да взема 1000... Абе, няма да взема 1000 голд. Ще трябва да взема само елексира. Мале. В мен съм по къси гащи и... ми залепват краката за стола и е ужасно, като ги разлепвам. Бомбардираш ли ма, бе? Много си гъден. Така... Да, това също е само гиганти първи лева, нищо особено. Пак ли ще ме бомбиш? Окей. Гигант фор да вин. Аз искам само да видя... Добре, къде? Така... Така... Отново ще атакам гоблини. Тъй като после... просто... Да. Добре, да. Искам да се апгрейдна Арчер Тауъра и също се досега не съм рейдвален, аз им щит. Така че нормално. Ще направя следното. Съкам. Бе, тази сгюгутка ме изнерви. Така. Тука. Абе, махни ме!
стисре. Така, и тук отстраним Gold Mines и тия неща. В момента нямам гради, за да се затворя и затова правя някакви тъпи схеми. Така... Чип. Якото тук в началото е, че не губиш почти нищо, когато те рейднат. За буквално. И така, за да може правилно, ако някой рейдне, ако където и да спане арчер или барбериан, или барбарче, винаги ще атакне или това, или Goldmine, или Elixir Storage и Кенана и Archer Tower ще го скъсат. В случая Archer Tower ми пази цялата база. Добре. И така ме е добре базата. Не ми трябва повече същност. Малете може и оттам на таклад. В тази ограда ще таком таклад. И сега гледайте какво пора се прави следното. Така, хоп. Хоп. И хоп. Аре. И сега вече трудно рейдват. Мисъл, почнат... Не могат да ми рейднат първо оръжията, трябва да ми рейднат първо нещо друго, с каквото и да са. Нали, освен ако не са с гиганти, само с гиганти могат да ми рейднат първо оръжията. И първо тахава не могат, защото бараките ще ги разсеят. И за това. Мисля, арчерите ще почнат да бият по бараките, защото има по-близо. Тук ще замена. Та ограда не ми трябва. Не ми трябва. В момента чакам една минута. Мале, така ми залепват краката. Наистина. Много тъпо. Да, в момента една минута ще поговорим за вас. Пепси, знам, че гледаш ме този клип. И искам ти кажа, че ако ще играеш ти, нали, ако ще се логаш да играеш ти, единственото, което не искам да правиш е да ми хабиш джемове. Да хабиш джемове. Джемове. Ако се играе. Да, хора, в момента снимам Full HD 12 и жалите, аз това май го казах. Няма значение. И ако се получи 60 FPS... Звако да ми падне бутилката. Ако се получи 60 FPS клипа, на Clash of Clans винаги ще ги снимам тази резолюция, това качество. И ако не ми свърши паметта, окей. Добре, на фулмия. Отивам да атаквам. Така да зарежда по-бързо. Якото е тук, че ако... Самолет! Вертолет! Якото е тук, че... Мале, това от тук време го бех казал. Якото е тук... то самолет, че... Тупа крилото. Якото е тук, че си забравих мисълта. Фак. Да, че губиш само една-две куби, ако не успееш да рейднеш, печелиш там някакви повече. И в момента съм залепил с 100. Ачка. Абуха. Арева. Шкароп. То не е каше, нали? Неп. Дифрей. И сега би трябвало да хваня Кена на всички. Всички на Кена на бич. И вече няма други оръжия. Сега си напълня и парите и елексира на макс. Кса. И трябва да апгрейдна на такова. Archer Tower. Запете по-бързо. И да, след това ще сигурно ще събраним като дигна Танхал 3. За да взимам някакви огради и така нататък. И да апгрейдвам оградки. Така. Да, този рейд беше много лесен. Всъщност ще взема бая
Затова не взем бая пари елексир. Ето, ще се напълня отгоре. И 30 си купи, което е добре. Както ви казах, като направя там кланкастъла, като го отключа, защото сега нямам толкова пари, не мога да го отключа. Ще направя един общ клан, в който ще може всички да влизате и ще апгрейдам. И ако примерно ще трябва някой приятел, примерно, ако сега Пепсито ще такова, ще направи и той поредица и от два различни аккаунта, което съмнявам да направи. Но ако направя нещо такова, ще киквам рандом човек. Или примерно, като се апгрейдна на Макс кланкастъла, примерно ще засичам примерно Пенчо, сега някой да се казва Пенчо, да не каже нещо. Примерно Пенчо на еди коя си дата и след 30 дена Пенчо го киквам или след 15 дена Пенчо го киквам. Нали, за да може повече хора да влизат и ще правим яки неща там. Сега апгрейдвам таковата. Арчер Тауър. И чакам за арчерки. Пък няма ползвам, защото няма смисъл от 4 минути. Добре, 4 минути може и да ползвам. Айде, връщаме се когато са готови арчерите.